Навсякъде, където ходиш, тълпите го следваха не заради красивите му думи, а заради чудесни му дела. Да? И Бог каза, и понеже видяхте дела, които никой до сега не беше вършил, вече нямате оправдание. Ние не сме излезли на площада да говорим на хора неграващи, ние сме дошли да говорим на хора, които вярват. Просто да им допълним знанията относно това какво е да си християни. И когато тези хора чуят, видят, те са длъжни да почнат да се движат в същото това нещо. И някой ще каже, дали ако не са получи, ама ако не стане, ама ако, няма ако. Ти си длъжен. Един войник, като отива на война, той ни казва, господин генерал, ами ако сега ме убият, ами ако сега се случи нещо с мене, не, той изпълнява заповедта без да пита. И ние сме войници. Като войници. Когато войник отиде да се сражава на фронта под снарядите, в него също има страх. Някакъв. Ще бъде убит и така, но той е покорен и изпълнява заповедите. Колко повече ние, които сме в позицията на силния момент, а не на слабия. Издигнали сме Сатана до нивото на Господ. Направили сте го най-могъщо същество на земята. Навсякъде, където се обърне, виждаме делата на страна, виждаме демони, виждаме страхотии. И сме забравили да гледаме към Господ. Само ще ви кажа, че когато Петър погледна към Господ, ходиш по вода. Ходиш по вода. Когато той гледаше Христос. И в момента, в който се отдели погледа от Христос, той затъна. Така сме ние. Когато гледаме Христос, ние сме победители. Когато се отделим погледа и погледнем на проблема, ние ставаме затъваме, като Петър потъваме на водата. Няма да гледате на проблемите си. Няма да гледате на това какво ви казва докторите. Какво ви казва това, което сме. Ще гледате на това, което Бог е обещал. Колкото по-Бог е голяма вашия живот, толкова проблема ми ще става маничък. До момента, до който изчезне. Аз имам много лични опитности в живота. Толкова много, че ако взема да ги разправям, трябва 2 часа да си говоря. И 3, повече, с подробност. И мога да ви кажа, че това нещо работи. Работи. И не само за здраве. За решението на всеки един проблем, който имате. Бог е казал, всяка ваша грижа на мен я оставете. Когато дявола го ударя в някаква област, не е задължител съм. Само в здраве телата да ударя. В каквато е област на живота да ударя. Оставете всичко на Бога. Защото Бог е казал, всяка ваша грижа на мен я оставете. И когато ви оставите тази грижа на Бога, тогава ще дойде свръхестествената радост за вас. Радостта, която издава вашето доверие към Бога. Аз не приемам диагнозата на доктора. Аз приемам диагнозата на Словото. Затова са тези книжки с изповядване, за да може, говоряйки това тази истина, говоряйки от вашата уста, тя да влиза във вашите очи. Минайки през вашите очи да влиза във вашия мозък, в умър, да бъде обработена като информация и да слива сърцето. Тя няма да напълни сърцето изведнъж, но колкото по-често и дисциплинирано вършим това, толкова по-голяма процента на сигурността, че ние ще се живеем в божествен живот. Няма власт, която е над Исусовото. Няма сила, която е над Исусовото. Няма така. Няма рак, няма диабет, няма болест, няма немощ. Исус Христос е над всичко. Така пише. И ние сме вярващи. Що сме вярващи? Защото вярваме. Това, което пише. Показваме го на хората. Демонстрираме. Почваме да практикуваме. Нали? Да. Първо върху себе си, после върху другите. Пък може да първо върху другите, после върху себе си, както искате. Много хора казват, аз имам вяра за другите, ама няма вяра за собствено си изцеление. Как става? То става ли ми е ясно да кажа честно? Това направо не мога да се го обясни, това го казват хора, които се движат в изцеление. Направо съм изумен.
Защо? Ами защото, когато тежката болест удари ближния, обяснете си го сами, представете си. И когато удари нас, кога се изиска повече вяра и устояние и битка, когато наш много близък човек има нужда от освобождение. И запомнете едно нещо. Запомнете го, говорете го, спете с него, събуждайте се с него. Бог е по-велик от всяка една болест, всяка една немощ, от всеки един проблем. В духовния свят вие имате решение на всичко, но единственият начин да вземете това, което Бог е направил, е как? С вяра. Вярата е канала, който ни свързва с духовния свят. Това е тази тръба, която ни свързва с духовния свят. За да получим, и ако ние махнем тази тръба, света ще излива, Бог ще излива, пак ще някъде да влезе, няма как да достигне до нас. А вярата има всеки от нас, защото апостол Петър е казал, че ние сме придобили еднаква с тяхната на апостолите скъпоценна вяра. Проблема не е във вярата ни, в количеството вяра. Защото ако ние кажем, че имаме проблем с количеството вяра, трябва да се замислим дали сме спасени. Защото се изисква свръхестествена вяра, за да повярваме в нещо, което е нещо абстрактно, което е нещо, някой си говори нещо. Че има двоен свят, че има загробен живот, така има ад и рай. И ако ние казваме, че сме спасени, това е вяра. И тази вяра не е човешка, това е свръхестествена. Проблема не е във вярата, проблема е в нашето съмнение. Твърде много съмнения има в нашите глави относно Божието Слово. Божието Слово, съмненията не са към Бога, а към Неговото Слово. Дали той обаче, това нещо, което той говори, ще го изпълни, дали това нещо е истина? Ма дали това нещо не е за съседа, а за мен да не е? Съмненията затварят кранчето. Божиите благословения да тикат нашия живот. Божиите благословения да тикат нашия живот. В момента, в който аз пряка се притеснявам за снабдяването си, започнах да обучавам изобилно, без да се напрягам особено. Преди се напрягам, постоянно, работа. Сега не се напрягам, имам повече. Божи принцип, който ме познава, знае, съпругата ми най-добре знае. Колко не се напряга вече. Моите доходи не са спадали. Не са спадали. Не ми се налага да ходя в чужбина, за да живея добре. Аз мога да живея тук, защото Бог е навсякъде. Бог не е в Германия, или в Англия, или в Америка. Бог е навсякъде. Той може да благослови, както благослови в Ефрените пустинята. Стига да го искаш, да го вярваш, че е истина. И ако той го е казал, не го приемаме с вяра. И чакаме да видим, за да повярваме. Вярваме, за да видим. Вярваш, виждаш. Не вярваш, и ще не виждаш. Думи са само думи. Само думи, приказки. Както казва един брат, много силен в изцелителното служение, няма да спомена името да му прави реклама и да не съблазнявам хора. Той казва така, християните са много добри молители. Много добри молители и много лоши вярващи. Разбираш? Един християнин, когато е в нужда, той може 12 часа да седи. Брат е молица. Так. Цялата църква са моли. Може и да дойде. И това не е сложно. За едно изцеление 100 човека да са молят. Исус повикаше апостолите и събираше цялата тайфа около себе си права за жените да са молят за едно изцеление. После Петър какво правиш? После Филип? Айде да не са апостолите, айде да са дяконите. Какво правиш, Филип? Викаше цялата църква, молитвена група, верижна молитва за изцелението на брат Пешо, който бил болен от нещо си там. Бог не ги е направил толкова сложни нещата.
Те са твърде прости. И понеже са твърде прости, ние не можем ги възприемем. Изцелението е много по-лесно, отколкото промяната на човека. Много по-лесно. Когато един човек, който е свикнал цял живот да ходи срещу Господ и срещу заповедите на Бога, бъде обърнат до степен така, че той да погледне и изпълнява Божия закон. Е, това е чудо. Това е чудо. Това е най-голямото чудо. Спасението на човека е най-голямото чудо. Изцелението, освобождението, те са бонус към нашето спасение. Те са бонус. Изобщо даже трябва да ги мислите. Както казва брат Кърни Брек, изцелението даже да стане не е необходима вяра за това нещо. Просто трябва да го знаеш. Ако ти имаш бележка, че имаш 10 хиляди лева в банката и тази бележка е издадена от банката, не е необходима вяра, за да знаеш сега, че имаш 10 хиляди. Ти просто отиваш, взимаш си парите или когато трябва да ги взимаш. Или ако някой те попита, имаш ли пари да ми дадеш, да знаем, кажеш, да, имам. Я да ги видя, ето ги. И ето ти не са пари, това е бележка. Да, няма, тази бележка показва, че аз имам пари. И когато някой ти каже, че си болен, или че нямаш шанс да живееш, ти му покажи Божието слово, където пише, че си изцелен. И приеми това нещо за истина, и реши да го приемеш за истина. Действай спрямо това слово и ще видиш какво ще направи Господ. Ще видиш какво ще направи Господ. Ако нямаш тази увереност, намери човек, който е уверен в тези неща. Търси хора, събирай се с хора, които са силни в това нещо. Хора, които живеят това нещо, които искат да живеят това нещо. И ти ще станеш като тях. С какъв събереш, такъв ставаш. За съжаление, малко са хората, тялото Христово, църквите, които се отварят за тази истина. Толкова са малко, че чак е жалко. Жалко е. На 100 църкви една отваря врати за това послание. Наистина. Примерно. Много са малко. Не са сещам във врата, примерно. Град врата. Но Бурга си има. Една ли беше? Две. Това е добре, в Бурга се по-малко с нас. Да. Радвайте се, че тук се отворим вратите за това послание, защото това послание е живото спасяващо. Живото спасяващо. Когато моята съпруга и обявиха диагноза рак, сега забравиха какво беше, тогава аз вече бях приел това послание, но тя не го беше това. За нея това беше колокусто, за нея това беше колокусто. Но когато тя получи тази диагноза от докторите, тя се радваше, че аз го бях приел това нещо. Защото на нея и помогна да излезе от тази ситуация. И то по чудесен начин. Ами ако не го бях приел аз, ако не беше достигнал до нея и не души това нещо, къде ще е сега? Където са много хора, които не са повярвали това послание. Ако ние не повярваме в духите на Бога, да, някой ден ще видим учителя, ще говорим с него, обаче ще твърде рано. По-рано, колкото Бог е предвидил за нас. Бог не е предвидил да живеем болест, Бог не е предвидил дори да умираме от болест. Бог е предвидил да живеем живот, чрез който ни е възможно да отидем до всеки света, да го предадем това, което на нас не е предадено. Да предадем, да покажем това, което на нас не е показано. Да покажем истината. Да го покажем силата и любовта на Бог, да демонстрираме. И той да има избор. Ако ние не покажем, но не му покажем, ние той няма избор. Той няма избор. Ние му предоставим избор, той отива в ада, когато бе. Всяка една душа, която се отива, а сме имали възможност да я кажа, а не сме го направили. Някой ден ще ни бъде припомнил това нещо. Аз мисля, ще ни бъде припомнил. Вие сте създадени по Божия образ и подобие. Божия образ и подобие означава подобие на Господа Бог. Ние не сме черви, които са влачени.
по земята. Ние сме божествени същества. Ние сме божествени същества, които обитава духът на Бог. Това е природата, същността, личността на Бог в нас. И когато ние приемем стоя дух, ние се променяме. Когато един демон влезе, даде човек и цяла група демони, идете в психиатрията и ще видите какво случва. Откачат хората, болни, луди, нещастни. Когато демоните влязат в хората, те се променят. Така по същия начин трябва и когато святият да влезе, ние да се променим. И ако ние не се променим, не сме християни, не сме спасени. Не сме спасени, казвам. Спасение човек има промяна. Може да не е веднага, може да не е глобална, но има промяна. Най-малкото той ще усеща, че нещата, които преди е вършил, няма да не иска да ги върши. Ако е бил алкохолик, вече няма да иска да пие. Аз пиех много преди време. И когато повярвах, истински повярвах, преди той години ме ходих в църква, ходих в църква и живеех грях. Когато истински повярвах, когато наистина се покаях, аз не се изцелих веднага от всичките си пороци. Но вътре в мен започна трансформация, която ми показваше, че нещо случва. Аз всички тия неща не исках да ги върша повече. И понеже пътта ми беше си още силна, по някой път греша, но всеки път сърцето ми плакаше при грешка, която свърши. Дойде момент, в който духът ми доби такава мощна сила, че всичко това излезе от живота. За един ден. Без усилия, от моя страна. Но дори през периода, в който аз преминах през тази трансформация, аз усещах себе си, че това, което върша, не е реално. И не исках да го правя. И се борех за това нещо. Борех се, като в Евреи 12 глава, до кръв. Това даде резултат по века. Не казвам, че съм свят. Има много неща, които се варят на мен. И те са част от моя характер. Но вървя към мястото, където искам да бъда. Както казва една вярваща, известна, аз не съм там, където искам да бъда, но не съм и там, където бях. Това са нещата, които искам. Няма грях, от който да не може да излезе. Няма такъв, не съществува. Ако приеме Господ Исус Христос, Неговата благодат върши цялата. Без Неговата благодат нищо не мога. Ако искаме да живеем божествен живот, приемаме Святия Дух със вяра, приемаме Словата на Господ със вяра. Святия Дух ще ни помогне да ги приемем. Без Святия Дух сме нищо, не става нищо. И не можем да приемем неща, които не виждаме без Духа. Но ако Духа е в нас, ние ще ги приемем. Защото Той ще ни помогне. Нашият Дух, нашата мисъл, нашата природа ще се видоизмени. И ние постепенно ще започнем да живеем живот. Все повече и повече наподобяващо се на Господ Исус Христос. Апостол Павел казва, бъдете подражатели на мен, както аз подражавам на Христос. Ни трябва да подражаваме на Господ Исус Христос. Ни трябва да подражаваме на това, което пише в Евангелието. Святия Дух ще ни показва, ще ни напутва. Отделяйте време за преподаване Словото. Размишлявайте върху Словото. Отделяйте задължително време. Една десета част от деня трябва да отделите задължително, ако искате да живеете. Правилно. Поне една десета част. Това е минимум. На ден. Че ти размишлявай сам. Сам. Слушай поучение. Слушай. Някой път, че правилното слово, изречено от хора, идва откровение, което променя живота. Това са инструкции практични. Отделяйте време за Господ. Оставете светските неща на страна за няколко часа на ден. Пребъдвайте Божието Слово. След това практикувайте. Като видите болен човек, като видите вкъщи болен човек или някой комшия или съсед, слагай ръце върху него. Полагай ръце. Бог казва полагане на ръце, той ни казва молитва. Полагане на ръце.
Не е необходимо тук да се молим. Ако бъде внимание Христос как е сияеш хората, като изключим когато, в момента, когато гониш да моли, той не се молиш в хората, нито говориш кой за никакви думи. Той просто заповядваше стади, вземи постилката си, протегни ръката си, Лазаря излез, Талита куми, момиче казва ти стани. Къде виждаме молитвата? Къде е молитвата? Няма молитва. Няма молитва. Той знае, вижда сърцето си, хората здрави. Той не ги вижда болни, той ги вижда здрави. Той не вижда мъртвеца Лазар, мъртъв, той го вижда жив. И вижда Талита, там момичето умряло. Той казва, спи, що плачеш? И те му се смяха. Слепеца го вижда. Виждаш, вече. Така трябва да бъдем ние, бъдейки Божията сила, Божията любов. Не трябва да обявяваме хората за болни, трябва да ги обявяваме за здраве. И ако има някой немощен сега между вас, в името на Исус Христос сега го обявявам за здрав. В името на Исус Христос Той е здрав в момента. Защото така казва Господ. Името на Исус Христос е над всяко друго. Помнете къде сме сложени. Нашата позиция е синове на живия Бог, които седят отдясно на величието Христа Исус. Не забравяйте къде сте. Не забравяйте къде сте. Спрете да се оплаквате, спрете да мръкате, спрете да кличите. Болен съм, болима тук, болима тук. Като болите на доктор. Брат, помоли се за мен, тук ме боли. Гърба ме боли тук вече, колко да мога се моли за мен. Няма да се моля за теб. За кой да се моля за теб? И те се молят за теб. Християни са станали като бетен света. Бетен света, аз познавам силни хора. Силни хора света. Болеви. Жени такива. Които като ти кажат нещо, не се стряскат. И да почнат да хленчат, и да почнат да се оплакват, и да падат пред алтара, и да молят цялата църква да се моли за тях. Скарал с мъжа си. О, молите се за мен. Що? Ами що се скарах с мъжа си? Ви мъжа ми идва на църква. Еми, що ни идва на църква, бе сестра? А? Що ни идва на църква? Що ми се запитам, ами, що толкова много жени идват не ходят на църква? Е, мъжете, що? Ами защо? Защото, аз ще ви кажа, защото жените не са добро свидетелство. Пред мъжете си. Също важи за мъжете, чието жени не са спасени. Да? Бог казва, ако ли ще спасиш ти целият ти дом. Той ни казва, спасиш ти, пък жената няма да спаси. Защото тя няма да приеха. Няма такъв вариант. Брат, моли се. Детето ми е в света. И ми света ще е. Света ще е. Що? Що е света? Защото ти се мъчи по човешки, човешки методи да променим нещата. Мъчим се да променим нашите деца, мъчим се да променим нашите съпруги, Човешки методи. А то не става, защото ние нямаме власт на тези хора. Нямаме власт. Единственият, който може да ги промени, това е Господ. А Господ е казва, всяка ваша грижа на мене оставете. И когато детето на някого е наркоман, това не е ни грижа. Когато алкохолик, не е ни грижа. Когато е крадец, не е ни грижа това. Или Бог казва, само някои грижи оставете на мен. Но това е ваша грижа. Не. Всяка ваша грижа на мене оставете. И се доверяйте на Бог. И се доверяйте на Бог. Един ден, това е свидетелството от моята жена, но е много важно. Когато преминаваше през тежък период, колкото се сещам така, тя ми го разправя случая. Не се сещам кога беше. Нещо нагоре-долу ще ми представя ситуацията. Когато е молявал Бог за нещо и е коментирал с Бог,
И Бог е казал, спри. Хайде сега спри, остави ме да работи. Спри, да, остави ме аз да работя. С нашето неверие, с нашите човешки напади, приключва Господ. Спира. Толкова, 1% от нас, нищо от Господа. 99% от Господа, 1% от нас, нищо няма да бъде. Или всичко от Бога, или нищо. Учат на църквата, молете се, Бог да хване ръцете на хирурга, че да извърши операцията. Право. Няма да се моля за това. Не е библейско. Не е библейско аз да се моля хирурга да държи скалпела право. Библейско аз да се моля за изцеление на този човек. И да не се налага изобщо операция. Това е библейско. Да? Когато нашите близки са неспасени, да се замислим ние, добър пример ли сме в живота на тези хора, за да дойдат те до Бога. Защото има една приказка, отдавна да бях станал християнин, ако не познавах толкова много християни. Чували ли сте го този? Това е много известна християнска така мъдрост. Защото, виждайки нашата религия, виждайки нашите религиозни, лицемерни действия, правим физиономията на целомъдрен, аз пак такъв между другото. Църквата, излизайки живеят, навънка живейки си живота, какво ще видят в мен различно хората, които са около мен? Аз излизам от църквата и отивам със съдърва с приятели, да пием и бира. Примерно, това ли е християнство? Моето. Не, лицемерие се напишва. Лицемерие. Вместо да го правиш и да се правиш на християнин, запитай се как да достигнеш от това, което ще накара да се обърнеш истинско. Защото това не е истинско. Това не е истинско християнство. И ако седим да седим масата хора, които посещават църквите в момента, и ако имаме някакъв начин да ни сложим по едно GPS и да видим какво правят, ще видите, че това е истинско. Голяма част от хората са в такова начин. А после плача, защо Бог не ги изцелява, плача, защо Бог не ги снабдява. С единия крак света, дори с другия църкват. Но Бог каза, не мога служите на двама господари. Или сте Христови, или сте от другата страна. Не може и на двама. Не може Христос и дявола да са на едно ниво. Има един трон. И когато ние свалим Господ Исус Христос от трона и поставим дявола на неговото място, ние ще берем плодовете на това, което ни дава царството на планетата. Болести, немощи, слабости, недоимък, нещастие, разбити бракове, погубени деца и съдби и животи. Това са плодовете на света. Цял ден гледаме телевизия и си облъчваме умовете с телевизионни реклами. Там, това капче в голта кос, еди кой си пил, щял да дойде, еди каква си боля, щял да излезе. И после, като се разболи, ние как да вярваме? Няма да вярваме, вместо да четем Божието Слово, да размишляваме, ние седим пред телевизор и се облъчваме. Програмираме се, така хубаво. Не става. Пълни си малата с вирус. Нашите повеса като един компютър, пълни с вирус в момента. Толкова много вируси, че трябва тотално преинсталиране. Тотално. Нашите компютъри могат да се обновят. Трябва да се препрограмират направо. Всичко. Старото се изтрива. Напълно. И след това се налива ново. Но това пак е с наше решение. Никой не може да ни го наложи на себе. За да имаме успех в живота. За да имаме и да ходим божествено здраве. В благословението на Господ, за да бъде свръхестествено. Ние трябва да живеем и да се стремим да живеем по инструкциите на Бога. Не по инструкциите на света, по инструкциите на Бога. Имаме избор. Бог ни е дал избор. Ние избираме. Откакто вярвах, телевизия гледам на седмицата веднъж. Някой дума дават. За свръхгерой. Много обичам думи за свръхгерой. Такия супергерой. Защото почвам да си мисля, че аз съм такъв. Но подобяваме се и мисли такива. Супергерой сме, да. Супергерой сме.
И сега гледам мача добре. А преди излизах от това. Преди 4 години живеех с това нещо. Живеех. И си мислех, че никога няма да мога да се освободя от това порок. Но че Бог прави чудеса. Бог прави невероятни чудеса. И едно от нещата, които ми помогна, знаете ли, сега за жените става просто. За жените. Че когато бях в най-тежка ситуация, жена ми постъпи по начин, по който каза слово. Тя не мога да съди. Тя не ми напише шорите, да ми покажа колко съм пропаднал. Ами реши да ме обича, ама не с човешката любов, защото тя тази човешка любов няма как да съществува в такава ситуация. А с Божията любов. Божията любов е решение. Божията любов не е чувство на емоция. Божията любов е решение. Ако ние очакваме да обичаме всички, по нашия човешки начин няма да се случат нещата. Но ако решим да ги обичаме, тогава ще станат нещата. Ние по нашия човешки начин не можем да простим на тези, които нараняват. Но когато Божия друг е в нас, той ще наръководи. И ние няма да ги... Аз сега в момента имам хора, които са ме наранявали много пъти. И преди години съм им мислял най-лошо. Буквално, виждал съм картини даже, какво случва с тях. В момента ги обичат тия хора, защото знам, са нещастни. Това само по-много. Нещастни. Аз ги виждам толкова мъненьки, слабички, които имат хора от помощ. Те си мислят, че са голямата работа. Имат милиони зад гърба и си мислят, че са голямата работа. Не са голяма работа. Не са голяма работа. Голяма работа съм аз. Вие сте голяма работа, които имате Христос във вас. Пак ще не го знаят. Те си мислят, че са голяма. Същност, дявола се надсмива на тях. А пък ние ги мразим. Що? Що ги мразим? Защото нямаме Христос във вас. Защото се мъчим по-човешки да правим нещата, по-човешки да се изцеляваме, по-човешки да обичаме, по-човешки да прощаваме. Ма брат, аз не мога да му простя. Такава нареди този човек, не мога да му простя. Ти не можеш, ама Бог може. Чакай сега, защо се слагаш себе си? Защо ти насочваш вниманието към себе си, когато аз говориш, аз не мога, аз не ти тигаш себе си? Къде остана Бог? Във всяка една ситуация, където има тази стричка аз, това означава, че Бог вече не е там. Бог е приключил, Бог не е с теб. Ти издигаш себе си. Азът трябва да изчезне от нашия речник. Азът. Както и другото, ще или ако. Също. Ако тия три неща изчезнат от нас, нашия речник, много неща се случват в нашия живот. Употребяваме ги, защеваме нещата. Зато и не може да получаваме изцеление. Зато и не може да живеем Божественото здраве. Зато и не може да преуспяваме във всичко, което се захваня. Да преуспяваме. Аз мога да правя, да продам череши на пазара или ягоди, там какво да е, обаче аз ще продам най-много от всички. Най-добрите клиенти ще идват при мен. Знаете ли що? Защото Бог благославя всичко, което върши. Бог може да ме направи богат от това да продам семки. На футболни мачо. Аз печелих пари от бокуци на време. Просто ти и пак и върху. Защо? Защото Бог е постановил един принцип. И тя, ако ние ги спазваме, брат, такава закон. Както е закон за гравитацията? Вие може да ни вярвате в закон на гравитацията. Ама ако скочите от 8 етаж, падете на земята и се прибиете. Нали? Съществува ли закон за гравитацията? Съществува закон за гравитацията. Едно-две годишно дете може да не вярва, защото не го разбира, ама като скочи долу се приби, нали? Факт. По същия начин вържат духовните закони. Законът на вярата, най-важният закон за един християн. Вяра. Защото по благодат сте спасени, по милост, но чрез вяра. Не чрез надежда. Надеждата не на спасява. Спасява на вярата. Аз ще живея Божествено здраве. Аз имам средства, мене не ми трябва да ходя в Германия за да печеля пари. Нито в Англия, нито в Америка. Аз живея прекрасен живот тук. Имам страхотно семейство, прекрасни деца, чудесни хора, с които общувам.
Ето това е щастие. Не боледувам, ако дойде някакъв симптом срещу мен, 5 минути. 5. Максимум, даже е много 5. 5 минути. Не ме интересува какво е дошъл симптома. Няма да отида да се проверявам и да се ровя тялото. И да вярвам на медицината. Аз го правя така. Вие го правите както искате. Не ви казвам да го правите по същия начин. Но аз ви казвам какво аз правя. Защото това, което ви говоря, аз го живея. Не го приказвам. Живея го. И хората около мене го живеят. И е истина. Всеки един от вас може да благоуспява във всичко, с което се сърва. Може да благоуспява във всичко. Благоуспяване означава преуспяване. Защото Бог е казал, че желай да преуспяваме във всичко, както преуспява кое обаче? Душата ни. Ако нашите души преуспяват, ако нашия ум е обновен, ако чрез Божието Слово, чрез пребъдване в Божието Слово, чрез общение с брати и сестри, които живеят това Слово, тогава нашата душа ще преуспява. И какво се случва това? Ще преуспяваме във всичко. Ако ние обновим ума си до степен така, че да игнорираме обстоятелствата, а да приемем Божието Слово за истина и то да ни донесе радост, тогава ние ще видим какво значи правилно върти живота. По никакъв друг начин не можеш да случиш. По никакъв друг начин. Живейки в този свят, не можем да обновим ума си според Божието Слово. Можем да го обновим според както света си. И ние виждаме, че хората и масата на християни живеят не според Божиите заповеди, а според обстоятелствата. Обстоятелствата ги събарят, обстоятелствата около тях диктуват живота им. И Бог е някъде настрани, далеч няма. Липсва. Маса от хора отиват на църква в неделя и докато тече някакъв вид слово от амбона, а кърите и главите им са на друго място. Кой ще сготва? Кой ще прави децата си? Кой ще ям, че съм гладен? Виж, така ли е? Аз го знам от себе си. Аз ходех на църква с по два ряда дула, да не заспивам. То може да тече слово на живота от амбона, аз не го разбира, защото акъл им беше на друго място. Защото умът ми беше програмиран не от Божието Слово, а беше програмиран от света. И аз бях света с двата си крака. Само за няколко часа се опитвах да бъда християнин на седмица. А то не е достатъчно. Не е достатъчно. Искам да опитате ви, да опитате един път седмица да съхраните. Тялата се съхрани един път седмица. Какво ще стане? След няколко месеца. Ще умрете. Физически ще умрете. Защото вашите тела ще станат толкова слаби, че една настинка ще бъде. И това, ако не приемате физическа храна, ако ви не приемате всеки дневно, сутрин, обед, вечер, порции, духовна храна, няма как вашето духовно тяло да бъде силно. Няма как това, което Бог е обещал, да се изпълни в нашия живот. Няма как да се случат тези неща. Магии не стават. Магии не стават. Магии има филмите. Хари Потър. Магическата кучка. Не стават магии. Има неща, които Бог ни е казал, че трябва да изпълняваме. За да получим тия неща, ние трябва да се водим от тия неща. Имаме инструкция. Божествена инструкция. Писано слово. Имаме и водителство от Святия Дух. Във всяка една ситуация как да реагираме. Става някаква ситуация и веднага почвам. Ох, кой адвокат да хвана? Коя банка да искам пари на заем? Кой човек ще даде сега на заем да се покрия сметки? Хваща ли сте си? Нали? Коя болница да отида? О, там във Варна са силни онкологи, ама там София, докуда ще отида, че тя голямата работа. Това правят християните. Това не е обновено. Няма да получим. Няма да получим. Когато обновим ума си, ще ви дам пример, когато обновим ума си и се разболеем, първото нещо, което ще ни дойде много, е да отворим Божието Слово и да застанем с вас и да кажем, Сатана, не можеш да пусти. Нямаш властта в мен. Ти нямаш властта в мен.
аз имам власт. Защо? Защото после не на този, който е в мен, от този, който е в света. Болестта е от света, но аз имам нещо силно, нещо велико в мен, което унищожава всяка болест. И се рано е. Когато дойде проблем финансов, аз не търся банки. Не търся банки. Предавам грижата на Бога с моето снабдяване. Аз не седя вкъщи да лежи да чакам някой гарка да ми снесе 100 лева на балкона да ми ги пусне. Аз си върша работата. Аз работя. И Бог благославя. За да благослови нещо, Бог трябва да има какво да благослови. Много хора лежат на социални помощи и казват, ама Бог има благославя, аз нямам такова. Ти не можеш да имаш. Как да те благослови Бог? Като тя социалната помощ е една един разлика, той не може да те направи по-голяма за тебе специално. Обаче, ако ти седиш и почнеш да вършиш някаква работа, той ще благослови труда на ръцете ти, независимо от какъв си. Ето го принципа. Бог, айде да видим. Бог каза, отиди пред Лазар. Да възкреси Лазар. Бог какво каза? Отвалете камъка. Отвалете камъка. Той ни каза, чакайте сега, ще отваля камъка, със съсредоточи, да извикай камъка да се пръсне. Ние той каза, отвалете камъка. И тогава се казва на Лазар, здесь. Се. Нашата работа ни трябва да се свърши. Божията работа, той си я върши при мен. Искаме снабдяване, ами хвани са на работа. Намери работа, ама тя много малко платена. Чакай! Бог ще благослови. Бог ще благослови. Ще вършиш работата толкова добре, че ще забележат в службата, ще издигна в кариерата, ще растеш. Така работи Бог. Когато си честен, коректен, точен, така работи Господ. Когато лъжиш хората и се стремиш да ги правиш на Бала ми, това не е божество, това е дяволство. Така работи Сатана. И ще очакваш твоето снабдяване от Сатана. Няма да го очакваш от Бога. Простички неща, простички, пиши ги словото, ама кой да чете? Като ни сложат очилата, оп, молим са 24 часа молитви, заболяват на краката от сидени. А нищо не става. Ми що? Защото не вярваме. Защото се молим, а не вярваме. Ама не получаваме чрез молитва, получаваме чрез вяра. От Божиите думи. Постим. От 80 кг ставаме на 30 кг от пост и нищо не се случва. Еми ние сме превърнали поста в диета. Поста не е за Бог да го принудим. Поста е за нас. Да смажим тази плът, която ни вика невъзможно е да бъдеш цели. Която ни вика няма откъде да долам средства. Която ни казва, ако не си хваниш адвокатчета усъдят, това е нашата плът. И поста е за това да унищожаваме нашата плът. И поста не е само да се лишим от ядене. На времето са постили хората, но те нямаха телевизия, те нямаха забавления, интернет и игри. Сега трябва да постим от много неща. Даже мога да кажа, че поста от телевизия, от сериали, от хобита е много по-важен от поста да ни ядеш. Каква поеда, като ни ядеш два пъти седмица, пък цял ден мислиш пред телевизора и вместо да отидеш да се срещаш с братя и си от неделя отиваш да ловиш риба. Не казвам, че не е хубаво. Хубаво е. Ама когато хобито ти стане цял живота, тогава с хобито ти измества Бога. И ние сме превърнали, един ден Господ ми го казва, Бог ми го казва. Това е Бог ми е свидетел. Сидях и размишлявах, Бог казва, превърнали сме християнството в хоби. В хоби. Хоби да ходим неделя сутрин на църква. Хоби да ходим да търсим някой да ни покаже колко сме святи. И когато пастора премине покрай нас, не да забележи, почваме да се обиждаме. Защото не е забелязва, не е забелязва колко примерно да ви сподобим, колко святи сме. Как редовно си плащаме там сметките в църквата, нали? Бог, понеже сте издигнали пасторите, видно ли? Това е. Ние почваме да се съдим на пастора, що не е било забелязва. Ами аз бях такъв. Казват отлично. После Бог ме изобличи. След време, слава на Господа, че има хора, които дръзнаха като Мартин Лутер да застанат срещу статуквото, срещу системата и да забият тези стедан на стената. Слава на Господа за хора като този брат, чието служение носи, което е послание, като много други хора в света, които дръзнаха да излязат и да кажат истината в лицето на врага, защото религията е врага. Религията
ние не можем да мъдрим като колеска паца. Обяснявам ти кое е истина, кое не е истина. Словото не е важно. Духът, той не е важно. Един корейски пастор отишъл в Штатите. При много години това го чух от брат Вайл Памай. Корейски пастор, истински пастор, не е шега. Отива в Штатите и обикаля щатските църкви. И вижда едни прекрасни църкви, сгради, служения. И той казва, чуден, къв братя, постигнали сте много. Наши така се включат. Представете ли си, ако и духа беше вътре, какво ще бяхте постигнали? Тъжно. Не казвам, че на всяка е така. Който търси, намира. Търси, ще намериш. Почукай, ще се отвори. Казва Господ. И ако има човек в този град, който да съзнава, че това, което върши, не е достатъчно, че не е цялата истина, и отворил вратата си за истината, слава да бъде на Господ за такъв човек. Слава да бъде на Господ, че има още пътни хора, които съзнаят, че това, което системата ги е научила, не е достатъчно. Че хората умират, че хората търсят препитание навън, вместо да благославят тази държава, ние поклинаме. Говорих колко е лоша, колко е страшна, колко е та-та-та-та-та-та-та. Кълнем, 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 кълнем децата си. Нищо не става от тях. Кълнем държавата, кълнем братите и сестрите. Без да го обмислим, защото никой не научва. И когато се появи един буден човек, който разбира, че това не е истина, той отваря вратата си. Затова ви истина тук сега. И висти големите печелиш, което го няма, той губи. Значи него не го интересува нищо. Него не го интересува дали живее правилно. Дали живее според Божиите стандарти. Аз искам да живея според Божиите стандарти. Защото Бог ме е дал всичко. И аз няма да живея в предприемък. И мен има плаши кризи. Мен има плаши икономическа криза. Мен има плаши прогноза на доктора. Прогноза на синоптика. Защо? Защото Бог е с мен. Бог е в мен. И Той работи чрез мен. И ако ние не позволим на Бог да работи чрез нас, Той няма чрез кого друг да работи. Когато Бог дойде на земята, Той няма да търси надежда, Той няма да търси щастие, Той ще търси вяра. Защото вярата е тази тръба. Тя е нашата връзка в духовния свят. И когато ни се свържим в духовния свят, няма нищо невъзможно за нас. Нищо! Отича на Бога. Няма Бог да трябва да забори. Няма лошо дошло от света, което да не удари, да не сме над него. И да не го преодолим лесно. Бог казва, премести планината. Не съм ли Бог да я премести? Ти премести планината. Когато Моисей застава пред Червено море, какво каза Господ? Какво е това в ръцете си? Той ни каза, чакай сега, Моисей, чакай, нали ти обещахте, чакай сега да помислим как ще го решим. Откъде да знам аз, че го изтреля, фараона ще тръгне след тебе да те гони. Той каза, удари. И морето се раздели. Бог употребява хора. Бог говори чрез хора. Покорни. Покорни хора. Ако аз съм покорен и видя сестрата в Тедо има, видя сестрата в Него, аз ще отида и ще говоря слово от Бога. Слово от Бога. Ще позволя Бог говори чрез мен. И когато Бог говори чрез мен, ангелите работят. Ангелите работят и играят карти. Когато ние молим Бог за нещо, което Той вече ни е дал, ангелите седят и се чудят какво не ни е наред. Знаете ли, ще ви дам един пример. Страх. Ще ми подариш този телефон. Искам да го. Страх, молят се, подари ми телефона. Молят се, дай ми телефона. Ма молят се, бе. Молят се, сега ще стана 12 часа на молитва да ми дадеш телефона. Това правим ние. И какво представляваме? Ние сме луди. Учите на ангелите. Ние не сме добре. Това само лудите хора могат. Това е истина. И това защото получи като проведе. Не знам как му казва да разберем, разбирате ли. Говорим и тия неща. И след 2-3 месеца се връщаме на стадове и старите неща пак са в главите на хората. Господ зато и говореше с притчи. За да разберат хората. Ситуация в живота, житейски. Имам всичко обаче просен. Осбър, Тил Осбър. Има една знаменита фраза. Тил Осбър е велик Божий мъж. Един от
хората, които могат да ни бъдат за пример, за покорство. Той казва така, има две молитви, на които Бог никога, ама никога, никога няма да говори. Едната молитва е да просим от Бога неща, които Той вече ни е дал. И да искаме от Бог Той да извърши нещо, което ние трябва да извършим. Пример, Боже, дай ми изцеление. Няма да говори. Той вече ти го е дал. Просто го бие ми с вяра и ще бъдеш изцелен. Боже, изцели брат Иван. Няма да го изцели. Бог казва, ти ги го изцели. Ти ги го изцели. Апостол Петър каза, какво ти имам, аз това ти дам. Злато и сребро няма. Обаче имам нещо, което мога ти дам. Това не ми го дигна. И не се замисли много. Той ни казва, чакай сега, Бог ще изцели чрез мен, сега ще видиш колко съм покорен аз. Не, той казва, погледни на мен, погледни в очите. Мен погледни. А така сега, ще дам той, което имам. И той каза, ето имам. Бог ми го е дал. А даже искаш изцеление, човек, искаш той. Значи може. Значи може. Да.
Сега ще се направи тази, която е много.
Возможно, он станет лучше. Что если ты не можешь?